Казва следното. Arjuna's lamentation for the bodies of his relatives were signs of ignorance of the real self. Шри Прабхупада коментира как състраданието на Арджуна към телата, смъртта на неговите противници е невежество. So, it's lament, he has compassion for their temporary bodies. Това е състрадание към временното тяло. But one should feel compassion for the eternal soul. Човек трябва да изпитва състрадание към вечната душа. And compassion for the eternal soul means engagement for attaining self-realization. И състрадание към вечната душа, това е ангажиране към служение на духовната душа. So, and Krishna starts to chastise Arjuna. Кришна започва да се кара на Арджуна. He says, always these impurities come upon you. Кришна казва как това замърсяване дойде до теб. You are supposed to be an Aryan. Ти би трябвало да си ариян, One who knows the values of life. който знае ценността на живота. One who knows that is a spirit soul and not the body. Който знае разликата между душата и тялото. That such a compassion will not lead to the higher planets. Това състрадание няма да те доведе до висши планети. But you will become, but to infamy means dishonor. Това ще е като не слава, до позор. So, Aryans are those who know what the goal of life is. Арияни са тези, които знаят смисъла на живота. The goal of life is Krishna. Целта на живота е Вишну. Therefore, Затова a real civilization should be based on spiritual realization. Srila Prabhupada. човешка цивилизация означава духовни ценности. So, he uses in text 2, Krishna uses in text 2 the Sanskrit word kasmalam, impurities. В втори стих на втора глава Кришна използва думата нечистост, кашмалам. So, kasmalam is impurities or dirtiness. Кашмалам е замърсяване или нечистотия. How did these impurities come in your heart? Как това замърсяване дойде в твоето сърце? Now, in the next verse, Следващия стих, Krishna is going to use very heavy words. Кришна използва много така тежки думи. Words which you would not use towards a kshatriya. Думи, които не се използват за един кшатрия. This is klavyam. Това е слабост. Impotence. Импотентност. Kshudram hriday daurbalyam is petty weakness of heart. Незначителна слабост на сърцето. So Arjuna wanted to be non-violent. Арджуна иска да не се сражава. Because
The reason he gives is, I want to respect my superiors and my relatives. Той казва, че има състрадание към своите противници. But Krishna says that's weakness of heart, that are volume. Кришна казва, че това е слабост на сърцето. And it indicates that Arjuna has no power as a kshatriya, important. Това показва, че Кришна, че Арджуна няма сила, той е като безсилен срещу кшатрия. These are very heavy words to use. Това са много тежки думи към него. But then Arjuna replies to that. Но след това Арджуна отговаря. How can I fight with Bhishma and Drona, who I should worship them, not fight with them? Как да се сражавам срещу хора като Бхишма и Дрона, които са достойни за почита ми? So Arjuna says, according to the etiquette, I should not fight with them, they are my superiors. По етикет, аз не мога да се сражавам с тях, те са ми старши. Indirectly saying to Krishna, would you kill your grandfather Ugrasena? Той в контекст го пита, ти ще се сражаваш ли срещу твоя дядо Уграсена? Or kill your guru Sandipani Muni? Или ще убиеш своя духовен учител Сандипани Муни? So how it is possible to fight with them in battle? Как е възможно да се сражаваш с тях в битка? So, and Arjuna further says, it's better if I become a beggar. И Арджуна казва, по-добре аз ако стана просяк. Better to become a beggar than to live at the cost of the lives of my teachers. По-добре отколкото да се опетня с кръвта на моите учители. And if we kill them, I will not be able to enjoy. My enjoyment will be tainted with blood. И той се оправдава, че неговото щастие ще бъде отцапано с кръв, умърсено. So Arjuna said, I don't know what to do, conquering them or being conquered by them. Арджуна каза, не знам кое е по-добре, да бъдем победени от тях или да ги победим. So we heard, he gives us a reason, compassion, I cannot kill my relatives. Той дава своите аргументи, не мога да убия своите противници. I should respect my teachers. Ще трябва да почитам моите учители. And now he gives another reason for not fighting. Сега дава още една причина, заради която да не се сражава. Undecision, he doesn't know whether I should fight or not. Той не знае дали да се сражава или не. So, Srila Prabhupada, he writes in the purport of verse 5. Шрила Прабхупада дава пояснение в превода. So, Arjuna was thinking, should I fight or not fight? Арджуна мисли да се сражавам или да не се сражавам. So that shows that he had complete control over his mind and senses. Което означава, че той напълно контролира своя ум и сетивата. Therefore, Arjuna was qualified to be liberated. Което означава, че Арджуна е бил достоен за освобождение. That he was not conditioned by material nature. Той не е бил под влиянието на материалната природа. He had control over his mind. Той е имал контрол върху своя ум. But perplexity, Arjuna did not know what to do. Но по стечение на обстоятелствата той не е знал какво да направи. He understood my attachment for my family members. That is causing me a problem. Той разбира, че
състраданието към неговите роднини е проблем. That attachment causes me this weakness of heart, and therefore I cannot do my duty of fighting. Това състрадание към неговите роднини му пречи да изпълни своят дълг. Therefore, Arjuna took the decision, I need to approach a bona fide spiritual master. Затова Арджуна стига до решението, че той има нужда от авторитетен духовен учител. And he accepted Krishna as his spiritual master to solve the perplexities, the problems of his life. И той приема Кришна за авторитетен духовен учител, който да реши неговите проблеми. And understand the science of how to come to a solution in this case. И по този начин той да достигне до разрешение на този проблем. So then Arjuna is accepting Krishna as a spiritual master. Арджуна приема Кришна за свой духовен учител, Because Arjuna could not solve his problem. защото Арджуна не може да реши сам своя проблем. Just with scholarship and intelligence one cannot solve the problems of life. Само чрез изучаване човек не може да реши своите проблеми на живота. One needs the help of a spiritual master who knows the science of Krishna consciousness. Той трябва да приеме духовен учител, който знае науката за Кришна съзнание. And only such a spiritual master can give a permanent solution to the problem. И само духовен учител може да даде точното разрешение на проблема. Can give permanent solutions to all the problems of life. Може да даде точно решение на всички проблеми на живота. And such a guru should be accepted regarding of the social position of the guru. И такъв духовен учител трябва да бъде приеман според квалификацията за такъв гуру. Thank you. So, the first thing that Krishna says is, Arjuna, you are a fool. Първото, което Кришна казва, Арджуна, ти си глупак. Says, Asoshan Ampachoshan from Prakya Bhatam Savasha Sekatasan Agatasan Sam Nanu Shanti Napandita. He says, yes, you are speaking learned words, but you are mourning, you are lamenting for what is not worthy of grief. The wise does not lament for the living nor the dead. Кришна казва, докато произнасяш учени думи, ти скърбиш за нещо, което не си заслужава да скърбиш. Истински мъдрите не оплакват нито живите, нито мъртвите. So, Krishna is saying, a learned person knows that the body is temporary and the soul is eternal. Кришна казва, че мъдрата личност знае, че душата е вечна, а тялото е временно. Now, in Srimad Bhagavatam, В Шримад Бхагаватам, after the death of Hiranyaksa, след смъртта на Хираня Акша, who had been killed by Lord Varahadev, който е бил убит от Бог Варахадев, then Hiranyakashipu wanted to console the widows of his brother Hiranyaksa. Хирanyакашипу е искал да отмъсти за смъртта на Хираня Акша. And is using the main philosophical points in his preaching to his relatives as Krishna is using to Arjuna. И той използва същите аргументи, които Кришна използва срещу Арджуна.
He says living entities, they come together in a family. Той казва, че неговите роднини, те се събират в семейството. And why are they coming together in a certain family? И защо те се събират заедно в семейството? They come together as a result of their own past actions. И те се събират във връзка с своите действия. So, although they are appearing in a family, by their past actions, they will be led to different destinations. И след като напуснат тялото, те се разпръскат до различни дестинации. So family members, they are like straws in a river. Тези роднинските връзки, те са като частичките от реката. And they are coming together in a whirlpool. Те идват като водовъртеж, някой път са заедно. And then they float alone in the water. И след това те се пръскат във водата. Hiranyakashipu says to his relatives, Хиряникаш показва на своите роднини, the spirit soul has no death. Духовната душа няма смърт. For the spirit soul is eternal. Духовната душа е вечна. Inexhaustible. Inexhaustible. Without inexhaustible Не може да бъде разделена. Yeah. So, if one is free from material contamination, one can travel everywhere as a spirit soul in the material and the spiritual world. Ако някой не е замърсена чиста душа, той може да пътува навсякъде в материалния и духовния свят. So the soul is different from the material body. Душата е различна от материалното тяло. So, because the living entity is infected by the consciousness of the living entity is infected by the modes of passion and ignorance, by the modes of nature. Защото съзнанието на душата, то е замърсено под влиянието на материалната природа. By that is born in different families and species of life. И това е показано в много различни тела, в различни видове живот. But by agitation of the mind, by the modes of nature, поради гоните на природата, замърсяването на ума, the bodies of the living entities are changed. Телата на живите същества се променят се. Although eternal soul remains the same, the living entity thinks that he has changed from one condition to another. Въпреки че душата, тя си мисли, че се променя в различни тела. So the Atma, the spirit soul, always remains unchanged. Но атма или духовната душа, тя е непроменяема. But the spirit soul is carried away by manodharma, mental activities. Но живата душа, тя е подвластна на манодharma или менталните дейности. And identifying with the body, he suffers from his so-called condition of material life. И затова има толкова различни обособености живота. So the living entity becomes confused. И живата душа се обърква. It accepts the body and mind to be the self. Тя смята тялото и ума за себето. And one considers people is relatives. И тя се отъждествява с хората, със своите роднини. And others are outsiders. Или някакви външни неща. And because of that he suffers happiness and distress. И затова тя чувства щастие и страдание. So birth, death.
раждане, смърт, lamentation and foolishness, страдание и глупост, and anxiety. страдание на... Yeah. They are all due to material considerations of identifying with the body and the mind. Това всичко са временни отъждествявания с тялото и ума. So Hiranyakashipu is telling the same thing to his relatives. Хиряникашипу каза също това на своите роднини. He said you should not lament. Той казва, не трябва да се страдаме. Just because a wise person does not lament, not for the living, nor for the dead, because one is not a body, it's an eternal soul. Мъдрата личност, тя не трябва да страда, понеже ние сме живи същества, вечни души. So first, Krishna is chastising Arjuna. Първо, Кришна критикува Арджуна. And then next, Krishna is giving the good news. И след това Кришна дава добрата новина. You, Arjuna, all these kings and I have existed in the past, are existing now, and will never cease to exist in the future. Кришна казва, нито ти, нито аз, нито всички тези цари не сме съществували, нито в бъдеще няма да спрем да съществуваме. So Krishna says, you Arjuna, me and everyone here on the battlefield, that they will remain, they are individuals, they were individuals in the past, in the present, and will never stop to be individuals. Кришна казва, че всички тези царе ние ще сме индивидуалности, ще бъдем индивидуалности в бъдеще и сега ще сме индивидуалности. So that's the good news. Това е хубавата новина. But then Krishna gives the bad news. И тогава Кришна казва лошата новина. As an embodied soul, you pass within this body from boyhood, youth to old age, and similarly, at the time of death, you go to another body. All these changes are there, and you must tolerate them. Which is this verse? Yeah, you just 2:13. You can just read translation. To 30, yes? 13. Както въплътената душа постепенно преминава от действо към младост и после към старост, така в мига на смъртта тя преминава в друго тяло. Една уравновесена личност не се смущава от подобна промяна. So one should become a sober person, a dhira. Човек трябва да стане учен човек или дира. In the fifth canto of the Bhagavatam, there we have King Rishabhadev instructing his 100 sons. В Шримад Бхагаватам Ришабхадев, пета песен, дава инструкции на своите синове. He said, life is not meant for sense gratification. Той казва, живота не е даден за сетивно наслаждение. It's meant for tapodivyam, divine austerities. Той е даден за таподивям или за отречение. It's meant for doing austerities for attaining devotional service. Той е предназначен за отречение, за да се дава предано служене. Because the path of liberation from material bondage, защото клопката или капана на материалното съществуване, that path of liberation from material bondage is rendering service to advanced personalities. Смисъла е да отдаваме служене на напредналите личности. As long as one does not inquire about the spiritual values of life, този, който не е разбрал духовната стойност на живота, one is defeated. Някой, който е победен,
and subjected to miseries arising from ignorance. И той който не следва това, той е обречен на невежество. So, therefore, one must become a dira. И затова трябва да станем дира или учени хора. A dira must, Krishna says in the next verse, means start with this tapo, this austerity. Кришна каза следващия стих, трябва да започнем с тези тапа или отречения. And what is this austerity? Какви са тези отречения? One must tolerate. Човек трябва да ги търпи. That tolerate happiness and distress. Трябва да толерира щастието и нещастието. Because happiness and distress are non-permanent, temporary. Но щастието и нещастието, те не са постоянни, те са временни. This happiness and distress, they are coming from our perception, sense perception. Щастието и нещастието идват от умственото възприятие. The perception in the mind. Възприятието на ума. But you must perform your duty as a kshatriya. Но ти трябва да изпълняваш дълга си на кшатрия And tolerate all this happiness and distress. И да толерираш това щастие и нещастие. If you become a dira in that way, ако станеш дира по този начин, you will come to the platform of knowledge. Ти ще дойдеш до платформата на знанието. If you come on the platform of knowledge, you will be able to liberate you from Maya, the illusory energy. Ако дойдеш до платформата на знанието, ти ще си над иллюзорната енергия, Майя. So Krishna says, Matra Sparshas Kantyam Sukashya Dukkha Agamapin Anatyas Tamstatikshas Svabharata. So you should tolerate happiness and distress of the body, like someone must tolerate heat and cold, heat in the summer and cold in the winter. Човек трябва да търпи щастието и нещастието, както идват през зимата и лятото, топлото и студеното. If you can tolerate this happiness and distress, Arjun, then you are ready for liberation. Ако толерираш тези двойствености, Арджун, ти си готов за освобождение. So what's the condition to become liberated? И какво е условието да бъдем освободени? Not being disturbed by the happiness and distress of the body. Не трябва да сме обезпокоявани от щастието и нещастието на тялото. Everyone wants happiness in this world. Всеки иска щастие в този свят. Do we get the happiness we want? Дали получаваме това щастие, което искаме? No. Не. There is also distress. Винаги има страдание. Why? Защо? Because we are not in control of our happiness and distress in this world. Защото ние не контролираме щастието и нещастието в този свят. We are helpless. Ние сме безпомощни. This is confirmed in the Bhagavad Gita in the 13th chapter, verse 21. Това е доказано в Бхагавад Гита, 13 глава, текст 21. Karya karana karti tveti, karti uchate, purushasa kadukadam bhakti tveti uchate. Nature is said to be the cause of all material causes and effects. 13:21.
За природата се казва, че е причина за всички материални причини и следствия. Then it says, Purusha Dukkha Sukha Dukkhanam, the happiness and distress is caused by is caused by the enjoyment spirit of the living entity. А живото същество е причината за различните страдания и наслади в този свят. So we are the cause of our own happiness and distress by our actions in previous life. Ние сме причината за щастието и нещастието, които са породени в предишния ни живот. But nature is the cause of this effect. It gives us the reactions. А природата, тя ни дава тези причини, материални причини в този живот. What is the quality of the happiness we get in this world? Какъв е щастието на квалификация, качеството на щастието в този свят, който получаваме? That this is mentioned in Bhagavad Gita 5:22. Това е показано в Бхагавад Гита 5.22. Yamina ye samspasya dukhyana aipatyam pandakantina natishulamote buddhaha. An intelligent person does not take part in the sources of misery. За разумната личност насладата, породена от материалните сетива, е източник на страдание, Which are due to contact with material senses. които са в контакт с материалните сетива. And such pleasures have beginning and an end, so the wise man does not delight in them. И тези наслаждения те имат начало и край, и мъдрият не изпитва удоволствие от тях. So Krishna says here that if you want to enjoy, the result will be suffering. И Кришна казва това, че ако искаме да се наслаждаваме, резултата ще е страдание. So our enjoyment is not gratis, you have to pay for it with suffering in material world. И нашето щастие не е без цена, ние ще трябва да страдаме в материалния свят. Why don't we want distress? And why do we want happiness of the body? Защо ние искаме да сме така обезпокоени и искаме щастие на това тяло? What's the cause of this attachment and aversion? Каква е причината за тази привързаност? This attachment and aversion are a problem for someone who wants to make spiritual advancement. Тази привързаност е проблем за тези, които искат да правят духовен прогрес. In chapter 3:34, Krishna says, attachment and aversion are stumbling blocks on the path of self-realization. В Бхагавад Гита 3.32 Кришна казва, че привързаността, тя е проблем за духовното усъвършенстване. So, raga, Да, 3.32. So, attachment Привързаността and aversion. и привързаността как беше това? Raga and Dvesha in Sanskrit. Рага и Двеша, едното е привързаността, другото е Raga and Dvesha. I forgot в България. Привързаност и отвращение. Отвращение е друго. So, because the mind, which is materially absorbed, becomes absorbed in this attachment and aversion. Защото умът той е привързан към тази привързаност и отвращение. We are averse to pain and attached to enjoyment of the body.
I don't understand this. Yeah. We are attached to enjoyment of the body, and we are averse, we don't want the pain of the body. И ние сме привързани към това да изпитваме наслаждение и не искаме да ни се случват лоши неща, да плащаме тази цена. But this attachment and aversion means that if we are absorbed in it, means that we are identifying with the body. Но тази привързаност и отвращение означава, че ние сме отъждествяваме с тялото. And we forget what is good and bad for the soul. И забравяме какво е добро и лошо за душата. So we become absorbed in the problems of this world by attachment and aversion. И ние трябва да сме привързани към нещата от тези свят, привързаност и отвращение. The business of the mind is to accept or reject things based on attachment and aversion. Работата на ума е да разграничава неща между привързаност и отвращение. So as long as we follow the mind in this accepting and rejecting, we remain on the body platform of life. Докато ние правим тези разграничения, ние ще сме на материална платформа на тялото. So Krishna says, you tolerate this attachment and aversion of the mind. И Кришна казва, че ние трябва да толерираме тези състояния на ума. And you do your duty as a kshatriya. Krishna says, you do your duty. Кришна казва, Serving Krishna, you do your duty in your devotional service, and you don't consider this attachment and aversion of the mind. Forget about it. Кришна казва, забрави за тези състояния на ума, изпълнявай си дълга за служене на Кришна, забрави за тези състояния. If we chant Hare Krishna, ако ние повтаряме Харе Кришна, and we cannot concentrate on the chanting, и не можем да се концентрираме върху мантруването, it means that we are absorbed in the attachment and aversion of the mind. което означава, че ние сме привързани към привързаност и отвращение на ума. So the mind takes over. И ума So these stumbling blocks are impediments for making spiritual advancement. Това са стъпки, в които ние правим духовно израстване. Instead of absorption in this attachment and aversion of the mind, това е, трябва да превъзмогнем тези състояния на ума. we should develop spiritual likes and dislikes. Ние трябва да имаме духовни харесвания в този живот. I like to eat prasadam. Обичам да ям прасадам. I don't like to eat meat. Не обичам да ям месо, риба. I like to hear Bhagavad Gita and the Bhagavatam. I don't like to hear the news of this world. Аз обичам да слушам Бхагавад Гита и Бхагаватам, не обичам да слушам някакви новини. These are spiritual lives in this mind. Това са духовни харесвания. The mind should become absorbed in that. Ума трябва да е погълнат от това. That the mind should become absorbed in solving problems in the Sankirtan mission. Човек трябва да изпълни ума си с неща, които са от Санкиртана мисията. Then we are acting spiritually. Тогава ние действаме духовно. And we should tolerate this material happiness and this first. That's not important. И тогава ние ще толерираме това страдание в този живот.
Don't take that too serious. Не ги приемайте твърде сериозно. And then in 2:16, И след това в 2.16 Krishna says, Кришна казва, you can read the translation. Those who are seers of the truth have concluded that of the non-existent, the material body, there is endurance, and the eternal, the soul, there is no change. This is what they have concluded by studying nature, the nature of both. Бхагавад Гита 2.16, мъдреците, прозрели истината, са стигнали до заключението, че в несъществуващото материалното тяло няма трайност, а в вечната душа няма промяна. Те са стигнали до това заключение чрез изучаване природата и на двете. Yeah. So here in the purport, Srila Prabhupada writes that we should understand that the difference between the living entity, which is a part and parcel of the Supreme, and the Supreme. Understand the difference. Ние трябва, Шрила Прабхупада в коментара обяснява как ние трябва да намерим разликата между върховния и частичката от върховния. Krishna is the Shaktiman or the origin of all energy. Кришна е Сактиман или той е източникът на всички енергии. And everything else that exists is his energy. И всичко, което съществува, е негова енергия. Then in text 17, Krishna says, that which pervades the entire body you should know to be indestructible. В следващия стих 17 Кришна каза, знай, че това, което прониква цялото тяло, е неразрушимо. No one is able to destroy the imperishable soul. Никой не може да унищожи нетленната душа. So, in this purport, which we have discussed a few days ago, в този коментар, който коментирахме няколко дни назад, it's explained that the spirit soul is 1/10,000 of a point of a hair. Се обяснява, че живата душа е една десетохилядна от върха на косъма. And that it is kept by the super soul in the area of the heart in balance to 5 very subtle airs. И тя се намира в сърцето заедно с свръхдушата, която контролира 5 много финни вида въздух. So these airs have a name. Този вид въздух има имена. Pran, Udan, Pyan, Saman, Apan. Прана, Апана, Удан, Вян, Ваяна, Самана и Удана. Yeah. So, and the Hatha Yoga system, which is explained in chapter 6 of Bhagavad Gita, Кьяна йога системата е обяснена в 6-та глава на Бхагавад Гита. is meant for controlling these 5 kinds of air, which are encircling the pure soul. Тя е предназначена, пранаяма, да балансира тези 5 вида въздух в тялото. Yeah. So they can move that through chakras. И по този начин да се насочва въздуха към чакрите. It is explained also in the purport here that consciousness is the presence, is due to the presence of the spirit soul. Съзнанието, тук се обяснява, че съзнанието съзнанието е индикатор за душата. Yeah. So the material body minus consciousness is a dead body. За материалното тяло минус съзнание е мъртво тяло. And in the next verse, Krishna says the body cannot be saved, has to die. В следващия стих Кришна казва, че тялото не може да бъде запазено, то е обречено да умре. And the soul cannot be killed.
И душата не може да бъде убита. But in the next verse, in the purport, Srila Prabhupada writes, unauthorized killing of the body is condemned. You cannot do. Кришна казва, ти не можеш да убиеш вечната душа. It's forbidden by the Vedic scriptures. Това е забранено от ведическите писания. It's punishable by the law of the state. Забранено от закона на Бога. And also by Krishna's law. И от волята на Бога, на Кришна. So in text 20 is an essential verse where Krishna gives essential qualities of the soul. В текст 2.20 Кришна дава есенцията за душата. He says the soul does not take birth, does not die. Кришна казва, за душата няма раждане и смърт. It never came into being, it does not come into being, and it will not come into being. Тя никога не е възниквала, не възниква и няма да възникне. It's unborn, eternal, ever-existent and primeval. Тя е неродена, вечна, винаги съществуваща и изначална. It is not killed when the body is killed. Тя не загива, когато тялото загине. So that's something we cannot understand with our brain, material brain. Това е нещо, което не можем да разберем с нашия материален ум. The soul has never been created, it has always existed. Душата никога не може да бъде създадена, тя винаги съществува. In this world everything has a beginning. В този свят всичко има начало. But the soul has no beginning. Но душата няма начало. And in the purport, Srila Prabhupada explains, the soul never changes. В обяснението Шрила Прабхупада обяснява, че душата не се променя. But the body goes through 6 changes. Но тялото минава през 6 промени. It is born. Ражда се. It grows for some time. Расте за известно време. Then it remains stable for some time. След това се поддържа за обикновено време. It gets byproducts, children. Дава странични продукти, деца. Then it deteriorates. Тогава остарява. And then it is dead. И тогава умира. But the soul does not take birth. Но душата не се ражда. But because the soul has accepted a material body, therefore the body takes birth. Защото душата приема определено тяло, за това тя изглежда, че се ражда. Тялото. And then in text 21, that how can a person who knows that the soul is indestructible, eternal, unborn, and immutable kill anyone or cause anyone to kill? В текст 21 се казва: О, парта, как една личност, която знае, че душата е неразрушима и вечна, неродена и неизменна, може да убие някого или да застави някого да убива. So in the purport, Srila Prabhupada writes, violence as its utility. Utility means? It's practical value. Как може някой да направи практична стойност? Like a judge may condemn someone for capital punishment. Съдията, той може да осъди някой на съда. According to the Manu Samhita, one was committed murder and then is condemned to be executed. Според Ману Самхита, ако някой извърши убийство, той трябва да бъде екзекутиран.
then he is free from the reaction of murder in his next life. И той е свободен от греха на убийството в следващия си живот. So therefore, the king's punishment or the judge's punishment for a person to be killed for murder is actually beneficial. И затова действията на царя или на съдията за убийството на екзекутирането на убийца, това не е греховно. It's like a surgical operation. It's not meant to kill the patient. Това е като хирургическа операция, не е предназначена да убие пациента. And Krishna says changing body is like putting on new garments, new clothes and giving up the old ones. И Кришна каза, смената на тялото, тя е като смяна на старите дрехи. But there are two birds in the same tree. Но той е като две птици на едно дърво. In the body there are two souls, the soul and the super soul. На дървото тялото има две души, малката душа и свръхдушата. So there is the bird who is eating. Има една птица, която кълве плодовете. And the bird who is eating is full of anxiety. И тази птица, която яде плодовете, тя е изпълнена с страдание. It's anxiety, depressed. Although is trying to enjoy the fruits of the tree. Тя се опитва да яде плодовете на дървото, но страда и се депресира се. But the second bird is his friend, the Lord. Но втората птица, Бога, той и е приятел. And if the eating birds give up the eating and turns himself towards the Lord and get to know the Lord. Но ако птицата, която кълве, спре да яде и се обърне към Бога, then the suffering bird becomes free from all these anxieties and distress. И тази птица, която кълве плодовете, тя се отърва от всичките страдания. And then Krishna says to Arjuna, you have so many weapons in your chariot. И Кришна каза на Арджуна, ти имаш толкова много оръжие в твоята колесница. But the soul cannot be destroyed by any of these weapons in your chariot. Но душата не може да бъде убита, разрушена от всичките оръжия. So Krishna says the soul is unbreakable. Кришна каза, душата е неразрушима. It's insoluble. Не може да бъде изгорена. Cannot be burnt, cannot be dried. Изсушена, изгорена. But it is sarvagata, present everywhere. Тя е неизменна и съществува навсякъде. So Krishna says sarvagata, living everywhere. Кришна казва, тя живее навсякъде. At the end of the paragraph 24, last line, there Srila Prabhupada writes, В пояснението на 24 стих Шрила Прабхупада казва: if the sun globe is uninhabited, then the word sarvagata, living everywhere, has no meaning. Казва, че ако душата не съществуваше навсякъде, думата сарвагата не би имала своето значение. So there are many living entities we cannot perceive with our eyes. Което означава, че има много живи същества, които ние не можем да видим с нашите очи. We have a body made according to this earth. Ние имаме тяло, което е в зависимост от тази земя. I think 60 or 70% of the body is made of water. 2/3 от тялото е вода. 60 or 70%. 67%. So 60 to 70%
of this earth is water. 2/3 или 67% от планетата Земя е вода. So we have a body made to live on the earth. И ние имаме тяло, което е предназначено да се живее на Земята. You have bodies made to fly in the air, birds. И има тела, птици, които живеят във въздуха. You have bodies made for living in the water, fish. Има тела, които са предназначени да живеят във водата, рибите. So on the sun you have living entities, they have a body of fire. И по същия начин има финни тела, които са предназначени да живеят в слънцето, в огъня. A different body. Различни тела. So the soul cannot be perceived by human experimental knowledge, not possible. Душата, тя не може да бъде така установена чрез материално знание. Then Krishna says, if you think there is no soul, И след това Кришна казва, ако мислиш, че няма душа, then we are only some chemicals. тогава има само някакви химикали. No one laments the loss of a certain bulk of chemicals. Никой не е обезпокоен от загубата на някакви химикали. In verse 27, in the purport Srila Prabhupada writes, В текст 27 в пояснението Шрила Прабхупада казва, because this is the verse where Krishna says, one who takes birth is sure to die. в този стих 27 Кришна казва, всеки, който се е родил, е сигурно, че ще умре. And one who dies must take birth again. И този, който умре, със сигурност ще се роди отново. So does the cycle of birth, of death. И това е смисъл на... Какъв е смисъл на раждане и смърт? The purpose Srila Prabhupada writes, the cycle of birth and death does not support murder, slaughter and war. В пояснението Шрила Прабхупада казва, че цикъла на раждане и смърт се върти безкрай без надежда за освобождение. So, in text 28, Текст 28. the material body has no factual existence in relation to the eternal soul. Материалното тяло няма нужда да се скърби към... Sorry? So the material body Материалното тяло has no factual existence. Has no existence. Материалното тяло няма начало. Has no existence in relation to the soul. Тя няма връзка с душата. The body for the soul is like a dream. Тялото за душата е като сън. So when we dream at night, Когато спим през нощта, when we get up, what do we think? за какво мислим ние? Oh, it's just a dream, nothing important. Или е просто сън, нищо важно? But for the soul, getting this body is like a dream. Но за душата да приемаме тези тела, това е като сън. This life of the body is like a dream. Това тяло за душата е като сън. The dream is temporary. Съня е временен. The life of the body has also a beginning and an end. It is temporary like in the dream. Живота за душата и е раждане и сън. Това е като сън. So the material body is in that sense non-existent. И затова материалното тяло, то по принцип, то е като несъществуващо. Then Krishna speaks the amazing verse. И след това Кришна казва много хубав стих. So the atomic soul is in the body of a gigantic animal like an elephant. И той казва,
душата, атом, тя е както в слона, or it is in the body of a gigantic banyan tree. или както в гигантското баняново дърво. But the same soul is in a microbic germ. Но същата душа, тя е в бактерията или в микроба. So there are millions of germs on 1 centimeter of space. В 1 квадратен сантиметър са милиони микроби. And that's very amazing. И това е много така значимо. Now, after having spoken of the soul, сега спираме да говорим за душата. Krishna speaks about it says to Arjuna, you should do your duty as a kshatriya. И Кришна каза, че трябва да си изпълниш дълга на кшатрия. You should perform your duty in agreement with the orders of higher authorities. Ти трябва да си изпълняваш дълга под ръководството на по-висше ръководство. Дали си брамана, кшатрия, вайши или шудра, ти трябва да си изпълняваш твоя дълг. Трябва да си изпълняваш дълга, който е предписан в писанията. For a kshatriya on the battlefield, to become non-violent is the philosophy of fools. Кришна казва, що се отнася до дълга ти на кшатрия, знай, че няма по-добра работа от това да защитаваш устоите на религията. No, a kshatriya's duty is to protect the citizens from all kinds of difficulties. Кшатрия, той трябва да защитава другите от трудностите. And therefore he must apply violence. И затова той трябва да извършва насилие. So yes, he says, you are a kshatriya if you don't do your duty, then you will be dishonored, and dishonor for you will be worse than death. Ако не изпълняваш дълга си, ще си навлечеш греха и от отказа ще загубиш славата си на воин. When you leave the battlefield for being so-called compassionate, the great generals will think you have left the battlefield out of fear. Кришна казва, че ако напуснеш битката под претекст за твоето страдание, това няма да бъде оценено от твоите противници, които ще мислят, че си напуснал битката от страх. Your enemies will describe you with very unkind words. Твоите врагове ще те опресуват с много обидни думи. Then Krishna started to counteract all these elements. He's counteracting all these reasons that Arjuna gave for not fighting. И Кришна започва да отхвърля тези всички аргументи, които Арджуна му дава, за да не се сражава. He says, when we win the battle, I will not be able to enjoy a kingdom. Арджуна казва, ако победим, аз няма да мога да се наслаждавам на това царство. And when we win the battle, we will be responsible for killing our family members. We will go to hell. И ако спечелим, ние ще убием всички наши роднини и ще отидем в ада. So it's a lose solution. Lose outcome that Arjuna gives. Арджуна казва, че и в двете положения, да спечелим и да загубим, всичко ще е загуба.
Krishna turns it into win-win situation. А Кришна казва в победа състояние. If you will be killed on the battlefield, he said, you go to the heaven of planets and you will enjoy that. Кришна казва, ако бъдеш победен и убит, ти ще отидеш на райските планети и ще се наслаждаваш там. And when you win the battle, you will enjoy kingdom on earth. И ако спечелиш битката, ти ще се наслаждаваш на райско царство. And then Arjuna said before, but we will incur sin by killing our family members. И преди това Арджуна каза, че ние ще си навлечем грех, след като убием нашите роднини. Because Arjuna in the previous chapter, he played the role of a pandit. Да, защото в предишната глава Арджуна беше взел ролята на пандит. So he said, yes, Artha Shastra says that if you kill an aggressor, Арджуна казва, ако убиеш... Artha Shastra said that you can kill an aggressor, 6 kind of aggressors, as we discussed yesterday. Да, както вчера осъдихме, Арджуна казва, ако убиеш 6 вида нападатели. But then Arjuna said, that is what Artha Shastra says, but the Manu Samhita is a higher Shastra. Това за агресорите се казва, но в Ману Самхита това е по-висока шастра. And in the Manu Samhita, it is said that if you kill your family members, you go to hell. В Ману Самхита се казва, ако убиеш своите роднини, ти отиваш в ада. But Arjuna is forgetting something. Но Арджуна забравя нещо. That, like you have you come at a crossroad and you have traffic lights. Ако имаш кръстовище, имаш светофар. So when it's green, you can go. When it's red, you have to stop. Когато е зелено, тръгваш, когато е червено, спираш. And in the middle of the traffic road, the crossroad, there is a policeman. И по средата на кръстовището има полицай. And the policeman is regulating the traffic. И полицай той регулира трафика. So you come in, someone comes with his car, and it is red, but the police officer comes. И да кажем, някой минава с колата си, обаче е червено, полицай обаче му казва, минае. So who has priority, the lights or the policeman? Кой има приоритет, полицая или светлината? It's the policeman. Полицая, да. But Arjuna is like the one who comes at the traffic lights. И Арджуна е този, който идва с трафика на светофара. And the policeman said, come. И полицай казва, идвай. And the driver said, no, it's red. I'm not coming. И Арджуна казва, не, червено, аз не идвам. So Arjuna is like, he's playing the role of a pandit, and the Manu Samhita is higher than Artha Shastra. И Арджуна той е позицията на пандит и посочва по-висшия авторитет Ману Шастра. But he's forgetting that that Krishna is speaking to him, and that he orders him to fight. И той забравя, че Кришна му препоръча това и той му дава наставление за това. He's the highest religious principle. Това е най-високия религиозен принцип. Because he made all the rules. И дори да има всякакви правила, So he's above the rules. Кришна е отвъд тези всички правила. Pleasing Krishna is a higher spiritual order.
performing devotional service for Krishna than all the other rules. Да удовлетворим Кришна, това е най-високият религиозен принцип отвъд всички правила. Now we have 41. Сега имаме текст 41. That, verse 40. In 40, Krishna says that if you perform devotional service, if you perform spiritual practice, there is no diminution and a little of advancement on this path protects one from the most dangerous type of fear. И в текст 40 Кришна казва, че някой, ако извърши предано служене, дори най-малкият напредък закриля човека от най-големия опасност и страх. Yeah. But what is this most dangerous type of fear? Какъв е този най-голям опасен страх? The most dangerous type of fear is to become degraded, to become an animal again. Най-големият страх е да се попадне в животинското царство, да стане животно. Отново. So, if you perform even a little devotional service, ако изпълним дори малко предано служене, people come to the Sunday feast. Хора идват в неделната програма, They give a donation. оставят дарени, They chant a few times Hare Krishna. повтарят няколко пъти Харе Кришна, They take prasad. приемат прасада. They fall already in this category. Те попадат в тази категория. So even if you are not successful in the performance of devotional service, Дори да не сме успешни в изпълняване на нашето предано служене, what is the consolation price? каква е калкулацията на цената? That you get at least human form of life. Ще имаме почти, дори ще имаме, как е думата? Човешка форма. Да, но поне ще имаме човешка форма. So spiritual life means focusing on executing the instructions of Krishna. Духовен живот означава да се концентрираме върху инструкциите на Кришна. That is in the next verse called Vyavasa Atmika Buddhi. Това е в следващия стих Vyavasatmika Buddhi. Vyasa Atmika Buddhi Ekanaka Unana Bhausakananda Buddhayo Vyavasayana. So spiritual life means focusing one's attention on one point. Духовен живот означава концентрация върху една точка. What is that point? Каква е тази точка? Този That whether by everything you do, you must think, is that going to please Krishna or not? Всичко, което правим, трябва да се сведе до това дали удовлетворяваме Кришна или не. The spiritual master is representative of Krishna. Духовният учител е представител на Кришна. Therefore, Srila Vishwanath Bhakti Thakur explains in the purport. Шрила Вишванати Чакраварти Такур обяснява в коментара, That this one-pointed intelligence means taking the order of the spiritual master as one's life and soul. Това означава, че приемайки наставленията на духовния учител като сърце и душа. Therefore, when we hear the Bhagavatam, we should have one-pointed attention, only hearing about Krishna and trying to understand the instructions of Krishna. One-pointed attention. И затова, когато слушаме Шримад Бхагаватам, ние трябва да слушаме с голямо внимание за духовната ценност. Yeah, one-pointed attention
in hearing, glorify, remembering, worshipping Krishna. Този поинт е да слушаме, възпяваме, помним и възхваляваме Кришна. Because the Bhagavatam is about Maharaj Parikshit going to die very soon, 7 days to live. Но Бхагаватам виждаме как Махарадж Парикшит той умира за 7 дена. And the first question he asked to Sukadev Goswami is, what's the duty of a man about to die? И първият въпрос, който той задава на Шукадева Госвами е какъв е дълга на този, който ще умре. And Tasma Bharata Sakatma Bharavanis Pravavishvatapya Sikhtapya Syasmatapya Shesatabaya. Sukadev Goswami replied, if you want to be fearless at the time of death, Шукадева Госвами обяснява, ако искаш да си безстрашен по времето на смъртта, then you should hear, remember and glorify about Krishna. Тогава ти трябва да слушаш, възхваляваш и помниш Кришна. So one point in intelligence should be focused on that. We are all men about to die. И това е поинта, който ние трябва да следим. Ние също ще умрем един ден. Why can't we give this one pointed attention? Защо трябва да държим това с внимание? Because we have a wall of false ego in our heart. Защото имаме много фалшиво его в нашето сърце. And that prevents us to take shelter of the Supreme Personality of Godhead. И това ни пречи да приемем послон при Върховната Божествена личност. To take to the path of bhakti is factually taking shelter of the actual object of glorification, which is Krishna. За да приемем този обект на отдаване, ние трябва да приемем обекта на възхваляване, който е Шри Кришна. We are halfway the chapter. We will stop here, and tomorrow we will discuss the second half of the second chapter. Ние стигнахме до средата на главата, втора глава, и утре ще продължим с останалата половина от втора глава на Бхагавад Гита. Въпроси? Yes, thank you, Maharaj, for the lecture, значи seminar. One is Nabhavi Kamana Shastri, one who don't have to be fear. Why we have story with Bharat Maharaj? Can you repeat again? We don't need to be fear about this, that we will get animal body, Okay, yeah. but this happened with Bharat Maharaj. Въпросът е, ние не трябва да се боим от смъртта, или това, което ни каза Ниха Крама на Шости. И тогава защо имаме в Бхагаватам тази история с Бхарат Махарадж, който става еленче? Страха от тази човешка формата животинска. We are the consciousness in the body which comes from the soul. Ние сме съзнанието, което е в душата. So Krishna protected his consciousness. Кришна защитава съзнанието. Is it not the consciousness of a deer? Не всяко съзнание е на елен. It was a very exceptional situation. Това е много така ситуация, която е необичайна. We wanted him to learn a lesson. Ние просто трябва да научим от това урока. To be very careful. To be very careful. Трябва да сме много внимателни. With not giving up one sadhana or one spiritual practice. Не трябва да нарушаваме нашата садхана или нашата духовна програма. So this was exceptional. Това трябва да се приеме.
Някой друг? A question from yesterday. But for today it's actually true. Потому что мы говорим о развитии души. Because we speak about development of the soul in the aspect of with roles. Говорим за душата в смисъл стъпките развитие на душа и в аспекта на правилата. The level of the advance of the soul. Значи относно правилата. In the case of the rules. In the case of? Rules and regulation. Yeah. In the advancement. А какие шансы тех людей, которые считают, что главная любовь, а правило это чтобы второстепенно? Какви са шансове на хора, които смятат, че най-важното е любовта, а правилата не са толкова важни? Какви са шансове на успех на развитие на тези хора? Матаджи иска, what is, ако може да проведеш, what is the chance of what is the practice of this which practice the love of the soul, not of the advancement. What is the chance for people who think that the love is the most important principle, but not the rules and regulations? Okay. Yeah. Well, Arjuna is asking the same question in Bhagavad Gita. Арджуна пита същия въпрос в Бхагавад Гита. At the beginning of the 17th chapter. 17 глава на Бхагавад Гита. Because Krishna is said at the end of the 16th chapter. Кришна казва в края на 16 глава. The difference between the demoniac and the divine is that the demoniac, they don't follow any rules and regulations, and the divine are following rules and regulations. Кришна казва в Бхагавад Гита разликата между тези, които демони и преданодайни, които следват разликата е, че преданодайните следват правила и предписания, а демоните не. So in the beginning of the 17th chapter, Arjuna says to Krishna, yes, but this is the demoniac and the divine. Арджуна казва в началото на 17 глава, това е разликата между богоизбраните и демоните. But what is the destination of those who don't follow any rules of the scriptures, who just do things according to their imagination? Арджуна пита каква е разликата тези, които не следват правила и предписания, обожават той само чрез своето въображение. Krishna says they will be directed, their fate will be directed by the modes of nature. Кришна казва, че те ще бъдат под влиянието на гоните на материалната природа. According to their association with the certain modes of nature or mixture of modes of nature, they will get a certain fate. Те ще имат такава вяра, която ще е според комбинацията на гоните на материалната природа. And that fate is in a certain combination of modes, and according to this certain combination of modes, they will get a certain destination. И според комбинацията на тези гони на материалната природа, те ще получат комбинация от това съзнание. So, yes, because if one does not follow the rules and regulations, Но затова някой, който не следва правила и предписания,
one's heart does not become purified. Неговото сърце няма да се пречисти. If the heart is not purified, А ако сърцето не се пречисти, you cannot understand what love is. не можеш да разбереш какво е любов. How can you give love to Krishna with an impure heart? Как можеш да разбереш какво е любов към Кришна с нечисто сърце? It's not possible. Не е възможно. So they may try to love or project their lust towards Krishna. Те могат да се опитват да обичат с тяхната поход към Кришна, But their worship is in the modes of nature. но тяхната любов е в гуните на материалната природа. And according to their association in the modes of nature, we get a destination. И с зависимост от общуването на тези гуни, те получават своята дестинация. So that's what Krishna said. Това е което Кришна казва. Is that how? Един въпрос. Yes. Как, следуя правилам и предписаниям, не превратиться в тех брахманов, которые не узнали Кришну до Бхагавана? Как, следвайки на тези правила и предписания, да не станем такива брамани, които не са познали Кришна и Баларам? Her question is, if we follow this rules and regulation, how to not be like this brahmanas which don't give food to Krishna and Balaram. Therefore, that's a very good point that you are making. Това е много хубав момент, който ти казваш. Therefore, we should never forget the goal why we are doing things. Ние никога не трябва да забравяме защо вършим тези неща. Смисъл. We should act only to please Krishna. Ние трябва да действаме винаги, за да удовлетворим Кришна. And not be over-attached to the rules and regulations. И не трябва да сме привързани към правилата и предписанията. One must practice the rules and regulations for purification to develop love for Krishna. Трябва да извършваме нашите правила и предписания, за да развием нашата любов към Кришна. First, these Brahmins, they were performing rituals to go to heaven. Първо имаме тези брамани, които извършват предписания, за да отидат до рая. The goal of the rituals is to please Lord Krishna. И тяхния мотив е да удовлетворят Бог Вишну. Krishna is an expansion of Krishna. Вишну е експансия на Кришна. So they were absorbed in all the details to do it perfectly. Те са привързани с това всички детайли да са съвършено направени. But then when the cowherd boys came to ask them some food, Но когато пастирчета дошли и ми поискали храна, because Krishna and Balaram were hungry, защото Кришна и Баларам били гладни, they said, go away. те казали вървете си. This is serious business, not for children. Това е сериозна дейност, не е за деца. But they didn't, but then later, Но после the cowherd boys went back to Krishna and said, we tried, but they don't give us anything. пастирчета се връщат при Кришна и Баларам и казват, ние се опитахме, но те ни дадаха нищо. Krishna said, yes, if you beg, sometimes you are refused, that happens. Кришна ги успокоява, той казва, не се притесняйте, някой път става и така. But go to the wives of the Brahmins. Но отидете при жените на браманите. And when these wives heard about, when these wives heard that Krishna and Balaram were hungry, immediately, quickly they started to cook many things. Но когато жените на браманите чули, че Кришна и Баларам са гладни, те веднага започнали да готвят някакви неща. And they brought it to Krishna. И те ги дали на Кришна.
And Krishna was very pleased. И Кришна е бил много удовлетворен. Was very pleased with their devotion. Много удовлетворен с тяхната преданост. But then Krishna said, yes, go back home and assist your husbands. И той им казал, добре, но върнете се вкъщи и продължавайте с служението на вашите мъже. And the wives of the Brahmins said to Krishna, but we left everything behind. We came here without permission of our husbands. И те казали, да, но ние дойдохме тук без разрешението на нашите съпрузи. But Krishna said, yeah, it's not by being in my presence here that you attain perfection, but you go home and you do your sadhana, your practice of devotional service, and you fix your mind on me. And when you think of me, that's the same as being with me. И Кришна им това, което им казва е, че не е така, че трябва постоянно да се смени, просто си извършвайте дълга и мислете за мен и по този начин аз съм винаги с вас. The wives of the Brahmins said that we cannot go back, our husbands will reject us. И жените казали, ние не можем да се върнем при нашите мъже ще на отхвърлят. And Krishna told the wives of the Brahmins, don't worry, I will make sure they will not reject you. И Кришна казал, не се притеснявайте, аз така ще направя, че те няма да ви отхвърлят. So then they went back to their husbands, И те се връщат обратно при своите мъже. and their husbands found them quite happy, effulgent, but they noticed one thing. Мъжете ги посрещали много добре, но забрали, те мислили едно нещо. Our wives have really no interest in us anymore. Жените казали, ние не се интересуваме повече от вас. They were completely detached. Те били напълно непривързани. And then they understood, oh, we have committed an offense. И те разбрали, ние извършихме оскърбление. Our wives are much more spiritual advanced than us. Нашите жени са повече напреднали от нас. We were only fools, thinking, absorbed in the sacrifices, and we forgot the goal of our sacrifice. Ние бяхме толкова глупави, извършвахме прецизно тези жертвоприношения, но забравихме целта на изпълняването на тези жертвоприношения. And therefore, our wives are much advanced. We accept our wives as our guru. Жените ни са по-напреднали, ние приемаме нашите жени като наши гуру. So they were not rejected by their husbands. И те не били отхвърлени от своите They were very much съпруги. appreciated. И те много оценили това. So we should be careful. И ние трябва да сме внимателни. In Nectar instruction it says В нектара на инструкциите се казва, that one should not neglect the rules and regulations. Всички не трябва да отхвърлят предписанията и правилата. And one should also not practice the rules and regulations just for doing them. И не трябва да се вършат тези правила и предписания само заради целта им. No, one should always know what's the goal of sadhana practice. Трябва да се знае каква е целта на саданата или практиката. It's not to finish our 16 rounds, Hare Krishna. Не е просто само да се свърши 16-те кръга, Харе Кришна, Харе Рама. No, you must try to give your love to Krishna. Трябва да се опитаме да дадем любовта си към Кришна. Attention should go to Krishna. Вниманието трябва да отиде до Кришна. If we chant and the mind is somewhere else, И ако контролни ума е някъде другаде, thinking it's not so important to fix our mind on Krishna, мислейки си, че не е толкова важно да се концентрираме ума си върху Кришна, we are like these Brahmins.
Ние сме като тези брамани. We should be careful. Трябва да сме внимателни. Thank you very much. Srimad Bhagavad Gita ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Не, викам, че. Бхакти Прабхупада Махарадж ки джай.